Добър ден на всички зрители на Спортал БГ. В битката на БФС днес наш гост е Димитър Бербатов. Няма нужда да представям и неговите гости, легендарните футболисти Стилян Петров и Мартин Петров. Както знаете, Спортал БГ даде възможност на всички кандидат президенти да се изкажат, да покажат своите програми. И завършваме с човека, който така от най-дълго време се бори за президентския пост в Българския футболен съюз. Добре дошли на всички и да започваме. Готови ли сте за конгреса утре? Първо благодаря за поканата, за времето. Готови сме от 3 години. Бориме се толкова време и се бориме не защото така ни е скимнало, а защото всъщност нередностите бяха толкова големи, че в същия момент не можехме повече да си затваряме очите. И всичко това, което се случи в тези 3 години, ни задължаваше да продължим да се бориме, плюс факта, че проблемите на клубовете, те станаха наши проблеми. Следователно, ние не можехме с лека ръка да се откажем и да кажем не, свършваме. Пробвахме и спираме. Не, точно обратното. Когато имаше нещо подобно, което се случи на конгреса с нередностите и всичко останало, бяхме задължени да продължиме, заради факта, че се случи както се случи. И ето ни вече 3 години по-късно на финалната права. Утре е деня. Готови, подготвени. Предполагам с лека футболна треска или нещо от сорта. Но сме готови, защото знаем, че сме направили всичко, което зависи от нас. Абсолютно всичко, тъй и отгоре. И продължаваме да го правим. Предполагам, ще стане дума и за конгреса. Всички тези неща, които бихме искали да видим, но за сега мисля, че сме напълно подготвени за това, което ни очаква. Каза, бяхте готови още преди 3 години. Вие преди 3 години стартирахте, но извървяхте доста дълъг път. Предполагам, че сега се чувствате доста по-уверени. Знаете много повече неща от българския футбол, тъй като дълги години живеехте навънка, не е тайна за никой. Дойдохте с идея, която е общо взето футбол, който практикуват в Европа, както говорихме по-рано с Марто. Любимия му Атлетико вчера, матча, който направи, нали, кога ще видим такъв футбол в България. Но все пак извървяхте много дълъг път. Кое е това, което ви дава увереност преди конгреса? Дълъг и ползотворен път. Мисля, че през тези 3 години успяхме да влезем изцяло в проблемите на българския футбол. Не само от срещите, ами от комуникацията, от разговорите с треньори, президенти. Проблемите в българския футбол са доста задълбочени. И това успяхме да разберем през тези всичките 3 години. И успяхме също да разберем, че има много кадри, хора, които искат да работят, искат да се развиват. Но за съжаление, дали сегашното ръководство е имало инициативата да работи, но не успяла. И сега се намираме отново на един ден преди конгрес, където може би клубовете трябва да покажат какво точно искат. Дали искат нещо различно или да искат да си продължат така, както си е било до сега. Вие направихте безброй срещи през последните 3 години. Те всъщност продължиха, ако не се лъжа, последната беше в понеделник тук в София. С какво смятате, че убедихте клубовете да гласуват за вас? С какво смятате, че това, което имате повече от останалите кандидати? Така, мен е въпрос. Ми към тримата. Марто, започните, защото ти да казвам. Ами, здравейте от мен. Ами, с какво сме ги убедили? Аз смятам, че 3 години наистина им показахме, както Димитър разподели, че ние не сме се отказвали, а работим с още по-голяма жар и с още по-голяма така стръв, за да спечелим тази битка. Постоянно сме в контакти, надграждаме в програмата си, в екипа си, разбира се, всеки със своите идеи, дори спорове, недостатъци, но това е част от един екип, така че това е хубаво, когато го има. Програмата ни, разбира се, в някои детайли сме така попроменили, но като цяло това, което 3 пъти обиколихме вече в България, е горе-долу едно и също. Придържаме се към един план, а то е развитието на детско-юнишкия футбол, проблемите в аматьорския футбол. И общо взето проблемите, които ги чувахме преди 3 години, ги има и сега. Това показва, че когато тези господа преди 3 години казаха, че работят тая посока, не са направили абсолютно нищо. Нищо, защото проблемите, които ги чухме в аматьорския футбол и в детско-юнишкия футбол, стават още по-сериозни. Така че в тази посока абсолютно нищо се не е работило, тъй като ние се срещнахме с абсолютно всички клуба. И разбира се, е много лесно ние на теория да им извадим това и да им го кажем, но докато не ни се даде шанс, няма как да го покажем. И аз затова и в понеделник на среща го казах, че с ръка на сърцето мога да кажа, така как сме се раздавали на терена, ще го направим по същия начин, за да помогнем на българския футбол, защото ми омръзна, когато иде и играе, ето казвам ти, другата седмица имам футболен матч с ветераните на Атлетико Мадрид
и ще ме питат какво става с българския футбол. Всеки път ме питат къде са ви талантите, защо нямате футболисти в големите първенства, защо това, защо онова, и аз почвам леко да си въртя. Не си единственото присъстващи, даже мога. Започвам да се оправдавам, че ни трябва време. Те казват, да, ама 2004-та, сега сме 2024-та. И започваш едно такова, влизаш в някакви обобщителни такива разговори. Знаеш, това е разликата, Марто, каза другата седмица, нали? Да. А, да, бе, другата седмица... Тогава ние вече ще живот и здраве, да, тъй като сме прав, уверени в нашия... Се, аз вече тогава ще знам какво да отговоря. Да, ще кажем, да, ето, започваме лека по лека. Това е хубаво. Знаеш, само ако може да допълна към Марто, през тези три години ние успяхме да видим много кадри, които искат да работят. Аз го споменах в самото начало. Но ние също и надградихме в екипа хора, методисти, треньори, които искат да, да бъдат полезни с идеите си, с проблемите, но като цяло срещите, въпросите и проблемите са едни и същи. И няма как да избягаме от това нещо и за треньорството, инфраструктурата, проблемите на школите, за това, че инфраструктурата не е подобрена в толкова много години. Отбори, които тренират на един терен по 10 отбора в район, което е голям проблем за треньорите, искащите треньори да работят и да развиват нашите мои таланти в правилната насока. Сега, само да добавя, че всъщност тези три години беше доста тежко, предизвикателно, разбира се, и в същия момент научихме доста неща, къде хубави, къде не толкова хубави. Надградихме на базата на всичко това, но живот и здраве, ако ни се даде възможност след конгреса, тогава вече започва дори още по-трудната част да защитиме това, което говорим вече толкова време и за което се борим. Тогава ще започне наистина трудната част, в която ние с лицата си и репутацията, която сме изградили, трябва да покажем, ето, избрахте не, говорихме, толкова пъти се срещахме, сега трябва да защитиме това, за което се борихме. И тогава ще е наистина трудно и това ще бъде най-голямото предизвикателство. Какво е първото нещо, което би променил Димитър Бербатов, ако стане президент на Българския футболен съюз утре? Първото нещо, така като ме пита някой първото нещо. Те са толкова много неща, тук в програмата сме ги изредили и... Но за някой ще трябва време. Точно така, въпросът е кои неща или всички неща паралелно трябва да се бутат и да се работи по тях. Едни малко по-бързо ще случват, други малко по-бавно, но всичко трябва да се случва по един и същи начин, по едно и също време, да се опитаме така, защото проблемите са толкова задълбочени, че ако не обърнем внимание на един, а само на няколко, този ще задълбочи още повече. Следователно, такава картина трябва да се направим в обстановката, когато влезнем в живот и здраве, и екипа, и всички, които ще бъдат и ще работят, всички заедно, защото тук думата е заедно, тук не е един, тук е заедно, да почнем да бутаме всичко лека по лека и наистина някой ще отнеме много време. Детско юношески футбол, много време, 10 години напред във времето. Има бързи победи, разбира се, които човек като влезне да защити това, че е вътре, да покаже, ето започнахме да правим. Това е част от процеса, но в същото време всичко минава през утре. Всичко минава през утре и аз затова казах, както и Стел и Марто казаха, направихме, бяхме, говорихме с абсолютно всички клубове три пъти за три години, защото така задължаваше професионалната етика. С риск да досадиме малко на клубовете с това, което им говорихме, но го направихме. Никой друг не го направи, само ние. Надявам се това да показва постоянството, с което искаме да защитим идеите си. Няма да е лесно, пак повтарям, предизвикателно ще. Със сигурност няма да е лесно. Въпрос, срещахте се всички клубове, какво е отношението на професионалните клубове? Все пак, те имат един глас, както имат и аматьорските, но професионалният футбол е този, който е лицето на футбола, с президентите от FBET Лига, какви срещи сте водили, откъде усещате подкрепа, откъде са ви казали, че няма да ви подкрепят, най-вероятно има и такива или други, които са така безпристрастни, не знаят още. Ние говорим с всички. Ние с всички, които искат да разговарят с нас. Има ли такива, които не искат? Има някои, които не искат. Наистина. Но мога да кажа, че едно 99% сме разговаряли с абсолютно всички. Видяли сме с абсолютно всички. Обяснили сме какво искаме да направим, в каква насока да работиме, кое е важно за българския футбол, как ще го направим, защо искаме да процедираме по този начин и с тяхна помощ заедно да вървиме напред. Но интересното ти каза, кои ви подкрепят, ще ни подкрепят тези, които са харесали това, което предлагаме. Това, което представляваме ние тримата и хората, които ще бъдат част от работата на Българския футболен съюз в бъдеще.
Ние не търсиме подкрепа, ние търсиме одобрение в това, че ние се опитваме да направим нещо различно за българския футбол. Да работиме за това българския футбол да върви напред, да надгражда и не дай си Боже, това, което ние предаваме като мандатност, след като вече нас ни няма там, човека, който дойде и поеме след нас, ще има шанс да надгражда, да развива, а не те първа да започва да запълва дупки и да търси решения за проблеми, които са били в годините толкова много време. Много правилно Стан го каза, да си му одобрен. Ние не сме се срещали с тези клуба, за да търсим агитация или да агитираме за нас. Представили сме си нашите идеи и в тези три години, в този голям период от време, когато се срещаме с тези клуба, дори сме говорили с тях да ни казват и нашите недостатъци, за да знаем и ние в какво се подобрим. Защото нормално, един клуб те харесва, един клуб те не харесва. Да ни казват и нашите недостатъци, за да си ги записваме, да знаем къде да наблегнем. Защото позитивните работи си ги знаем. Позитивното знаеш и след мач, като биеш всичко, фанфари, всичко окей. Когато загубиш, тогава е трудния момент. Така че и ние със сигурност имаме нашите недостатъци, неща, които ни липсват и благодарение на тези срещи много от нещата сме подобрили. Така че това не е било на нас основното, да си представим идеите, да чуеме тяхните проблеми, да чуеме какво те мислят, какво смятат, че и ние може да направим нещо по-добре, да го обсъдим като екип, да го приложиме, за да може на тези срещи с клубовете по най-добрия начин да се представиме и да наистина да видим тяхното добро. А то имаше толкова мнения след срещите, когато дискутирахме. Всяка една среща, да. Винаги имаше някой. Но да, проблемите си бяха, знаем за всички, финансирането. Това но, е беше това, основния... което казваше, че винаги може да има критика и ние приветствахме тази критика на срещите. Точно казвайте, това го има говоря. Нещо, да, не, имаше и критика. Казвайте ни, за да може да видим, ако грешиме някъде, ако нещо сме изпуснали и да добавяме. Не сме като някой да си пишем шестици, нали? Все пак ние сме започнали работа да си пишем шестици, така че... Визирах, че така колочили остана впечатление, че по-водещите клубове в страната така пазят някакъв неутралитет, не са излезали освен Славия, която издигна Михаил Касалов, от другите клубове водещи, няма нужда да ги изброявам като Левски и ЦСКА, Лудогорец и Ботев Пловдив, не са излезли с публично, с публичния предния път, ако не се лъжа, ЦСКА София беше един от клуба, който ви издигна официално, вие сте представители, излезнали сте всичките от българска армия, за да започнете да правите тези страхотни кариери в чужбина. Затова беше ми въпросът, да. Тъй като са водещите клубове. До сега винаги в ИСПА-клома имало президенти на водещите клубове. Вие бяхте първите, които обявихте, че не искате това да се случи. Сега гледаме всичките кандидати са се обединили около това нещо. Явно и президентите вече са го разбрали, че президентите няма да има в ИСПА-клома, който да стане президент, ще бъдат изместени. Въпреки, че само ако мога да добавя тук, ние не сме чули ИСПА-клома на определени членове за кандидат-президенти. Със сигурност, но поне тук, понеже минаха през нашото студио, дали в едно или в друго, казаха, че няма да има президенти. Разчитаме на това, което са казали сега. Факт е, че... Част от тях. Okay, да. Част от тях. Другата част не знаем какво мислят. И говорим за тези, които са фаворити. Да. Нали? Коментираме... Гледаме да видим какво ще кажат другите. Имат един ден, може днес някой да представи изпълкома си от колегите, които не са го направили все още, за да разбереме дали е така. А ако не, вече ще го разбереме, ако клубовете им гласуват доверие. Но до тогава ние направихме така, че както се говореше от много време, медиите призоваваха, покажете изпълкомите си. Ние го показахме, разбира, защото няма какво да крием и както искахме да работиме. А вече големите клубове, които ти каза, дали те ще излезнат да подкрепят някой, това е тяхно право. Дори да не го направят, не мисля, че е проблем. Те ще го направят на самия конгрес. И то накрая ще си проличи всъщност за кой са отишли гласовете най-вече. Тъй като това са нашите водещи клубове, и това са клубовете, които така водят със своето мнение, може би, си мисля, че до някаква степен имат право да не казват все още нищо, тъй като всеки по негов си начин, всеки клуб да може индивидуално да си прецени всъщност за кое да гласува, да не се води от някой друг. Но те не трябва да казват нищо. Не, ще чуя. Не трябва да казват нищо. Когато имаш свободен глас, проблема в България е система, изградената система, когато стане въпрос за конгреси. И ще ти кажа защо. Защото в момента предстои лицензиране на отборите в България. И нито един клуб. И не ги обвинявам. Разбира се, че има страх. Но те не трябва да има страх. Ние знаем, че ние не сме перфектните в България. Ние знаем, че клубовете имат проблеми. Както финансови, както и в техните съоръжения, както във всяка една насока. И това не трябва да е проблем. Проблема е тук, че не се работи тези проблеми да се отстранят по правилния начин. Клубите не трябва да излизат и да казват кой подкрепят. Те трябва да отидат и да гласуват за този, който мислят, че ще
даде правилното отношение и работа на Българския футболен съюз. Разбира се, че няма да излязат големите отбори и определени отбори. Лицензирането е скоро. Мисля, че това тях не ги притеснява. Разбира се, че ги притеснява. Но като цяло, те не трябва да излизат и да казват кой подкрепя. Не, въпросът ми е следния. Вие искате и се борите за по-добро бъдеще на българския футбол. Казвате, че сте готови да работите. Смятате ли? Ето вчера тук беше на местото, където Димитър, сега седя Георги Иванов Гонзо, който каза, нали, спомена, че Марто Петров го съди, че изкритикува за някои критики от ваша страна спрямо него, но каза, който е спечели, трябва да има обединение в българския футбол, да си подадете ръка. Предвид това, че вие сте най-емблематичните фигури, вие тримата плюс Георги Иванов имам предвид от кандидат президентите за българските фенове, за журналистите, за клубовете, най-вероятно, смятате ли, че който и да спечели, че трябва по някакъв начин, за да няма този страх и в клубовете и това разделение, всички заедно да погледнете в една посока. Ясно, че той президентът ще бъде един, но след като всички искате да помогнете на българския футбол, по някакъв начин да намерите общ език с всеки един, който е готов да работи за българския футбол и да помага. Аз не го крия. Аз съм разговарял и с Михаил Касабов, аз съм разговарял и с Георги Иванов Гонзо, аз съм разговарял и с Манол Иванов, и с Захариев, и с Георги Градев. Аз съм разговарял с всичките. Аз съм разговарял и аз съм си казал моето мнение. Особено на господин Касабов и на господин Иванов. Аз съм казал. Има определени хора, които са виновни за състоянието на българския футбол. И докато те са там, моето място не е там. Просто не е там. За всички тези неща, които виждахме, знаеме, просто моето име няма да е там. И аз съм си го казал директно. За съжаление е така. Но и утре, ако спечелите, сте в самата водещата фигура. Вие ще подадете ли ръка, бихте ли работили с тези, които са готови да работят? Аз не искам да споменам имена. Сафон. Просто казвам, че като ви казвам като фен, а една вероятно и хората, които гледат, че футболната общественост, освен че футбол не върви, тя се измори от... има конгрес, отлагане, обжалване. Никой не искаше да стига до това, че те прекъсвам, извинявай. Никой не искаше да стигаме до тия работа. Фактно се стигна. И въпросът ми е, че сега в момента футбол е жаден, нещо да се случи. И вие тримата сте идоли на едно поколение. Георги Иванов идол на друга група фенове. В смисъл, вие сте хората, както при това са били Боби Михайлов, Костадинов, Лечков, които вече те си отиват по основателни причини и така нататък. Но цялото това нещо трябва да има някакъв, според мен, в тази малка държава, която смени, един вид обединение за се бута в една посока, за да тръгне нагоре, за да могат вашите деца, моите деца, по-моите да имат интерес към този спорт, защото има супер интерес към футбол в момента. Трябва да има правилното обединение. Тъй като ние знаеме какво точно се случва, кой какво прави, кой какво говори, къде го говори, пред кой го говори, неща, които публиката не са толкова известни, и знаем много добре кой има правилния морален компас и в каква посока сочи. Следователно има хора, които просто нямат място, дори и ние да спечелим. Просто нямат място. Затова трябва хората, които се занимаваме с футбол и като се търси това обединение, да е правилното обединение. И когато, както и Стилян намекна и каза, има хора, които толкова години са работи в Българския футболен съюз, те сигурно са започнали с добри идеи и с добри намерения. Но по пътя някъде са ги изгубили. И в момента не могат да се върнат назад. И мисленето им е съвсем различно. Не, аз не агитирам, Димитър, аз не агитирам. Ето, за абсолютно никой. Давам ти един пример. Ти казваш да се обединим с някой. Не, да се обедините с хората, които искат да човек работят. Човек от нашия екип, който е в изпълкома, взимал решенията за този изпълком. Петър Величков, няма да бъде допуснат на конгреса. Защо? Отговори ми. И аз тук що го разбирам. Ми ние не знаеме. Ето ти, това са хората, които управляват. Те си работят по техни устави, по тях начин на мислене. Не работят по устава. И ето ти, това са хора, които спират един човек, който има правото да бъде на конгрес. Независимо, че е от екипа на Димитър Вербатов. Само допълни, че другите, които също нямат право, ще влезнат обаче. Те ще влязат. Това е ясно. Те ще влязат. Всичките ще бъдат вътре. Той е само един Петър човек. Величков. А каква е причината, която му е обоснована? Няма. Няма причина. Не му дават пропуска. Не му дават пропуска. Няма да присъстваш. Такава е технологията, че той е член на изпълкома. И се предполага като член на изпълкома, че трябва да влезе. Нали, който изпълком, който трябва да си подаде оставка, нали така? Да, и се взимат решения и така нататък да вземат, да се чуе това, което са направили досега, както се дава отчет там на конгреса.
И ако той не влезе, има още трима човека, мисля, че или двама, които също не трябва да присъстват на конгреса. Но те ще присъстват на конгреса, като те мислят по линия на така го изиграват, че да минат като гости, все едно са поканени. Ако поканиш тях, тогава покани и другия човек, нали, да има равнопоставеност. Обаче, когато няма, е ясно какво се търси. И ето за такива неща, които са малки, публиката не ги разбира, обществеността, футболната не ги знае и не може да добие ясна представа за какви хора става въпрос. И много други примери, които ние всеки дневно научаваме. И то са такива долни неща, точно долни неща, които не правят чест на абсолютно никой. И това ни дава още повече желанието и си казваме, наистина правиме правилното нещо. Защото ако така се процедира, значи тези хора не трябва да са там. Не, никой, едва ли има някой, който в страната иска. Важно да се отбележи и друго, че не сега говорим, че тези хора нямат място сред нас. Но важно да се отбележи, че в футболни сили в момента работят и много млади кадри, които са подготвени. И все пак, живот и здраве ни утре, ако спечелим битката, като влезнем, футболните процеси си продължават в България. То не може да се спре футбол, така че това ще продължи. И ние, разбира се, с необходимата така преценка и срещи и разговори ще прецениме на кои кадри и много от кадрите сега. Защото сега за всеки един, едва ли не в главата му е влиза тия и едва ли не там всички изчи. И само тия тримата остават вътре в централата. Нали? Не, мисля, да, в крайна сметка, само ние тримата. В крайна сметка футболните процеси продължават. Национални отбори идват, юноши, първенство си продължава. Има хора, за които имаме данни, сме говорили, млади и кадърни, за които ще разчитаме на тях. Това са вече процеси, които с течение на времето ще преценим и най-вече Димитър. Аз ще поправя, Марто, възрастта няма значение. Да, не само млади. Окей, казах, не само млади. Има хора, които имат знанията, имат капацитета да работят. И работят. Както ние сме си направили труда да минем през всички зонални, през всички областни хора, които работят. И това идва от клубовете. Това идва от клубовете. Кой работи, кой не работи, какъв му е потенциала, дали може да се използва, дали в бъдеще това, което ние предлагаме за аматьорския футбол, клубовете да си избират областни. Неща, които ние няма как да влезем и да направим една програма без да сме запознати. А затова казах, че в тези три години ние успяхме в още по-дълбоки детайли да се запознаваме с истинските проблеми, което по някой път е както беше толкова трудно, но ни свърши работа също да се запознаваме още по-добре с проблемите на българския футбол. И да променим неща в нашата програма, да променим неща в екипа си, защото това е важно. И процеса постоянно се надгражда. И ако ние не сме готови да го направим това нещо, ние ще бъдем същите. Ние ще бъдем същите. Ще бъде много жалко. Да, ще бъде много жалко. Ще бъде много жалко. Но това зависи от нас и от хората, които работят с нас. Клубовете, хората от изпълкома, хората в структурите като цяло. Затова е важно да избереш правилните хора да върват в правилната насока, насоката, която всички ние искаме да поемем. Вие не е тайна, че имате най-голям екип, тъй като все пак и най-дълго време се занимавате с кампания за президентския пост. Станаха някакви рокади при вас. Ще го споделим после, че един от вашите хора, така да кажем, от хората, вашия екип се кандидатира за президент. Става въпрос за Георги Греев. Но въпросът ми е сега, обявихте онзи ден изпълкома. Имате добър екип. Колко оперативни хора имате, които са готови вече да влезат на отговорни позиции? Имате ли готов изпълнителен директор? Имаме. Всичко имаме. Това са дребни неща, които в същия момент са много важни. Имаме изпълком, както го обявихме. Имаме и хора, които оперативно са готови да застъпат моментално, за да може, както Марто каза, процесите да продължават да си върват, защото някои хора се предполага, че повече няма да бъдат на работа. Следователно, когато един човек отива на ново място, той взима екипа със себе си, защото знае, че това са хората, които са му лоялни и ще вършат работа в същото време. Така че ние сме подготвени. Следващия момент, както много добре знаем, и Марто също го каза, в Български футболен съюз има и кадърни хора, които работят. По една или друга причина може да не им се дава толкова голям шанс за развитие и да си покажат качествата, нещо, което трябва да бъде променено. И в същия момент съм сигурен, че когато една такава промяна настъпи,
младите хора, образованите хора, хората, които искат да работят, даже за да се поправя, за да може стан да не ме поправи, не само млади хора. Когато имаш правилното развитие в посоката, в която ние искаме и професионалното виждане за нещата, ти си добре дошъл, интервю, за работа, за позиция. Аз съм сигурен, че ще има такива хора, които ще искат да помогнат за развитието на български футбол, чисто на оперативно ниво. Това просто нямам съмнение. Ето тук виждаме един от хората от вашия екип, Боби Станков, беше на кадър, го видяхме за секунда. Видяхме, че Петър Величков, който в Исполкома на предния конгрес беше в вашия така, Исполком, сега в момента го няма, но предполагам, че той е човек, който ще си работи с вас. Както каза Митко, Димитър Бачо ще си вземе екипа с него. Мене, той го няма в Исполкома, защото на моменти, както виждате, Исполкома е различен. Да, много различен от предния. И тук няма хора, които лично при мен, те много добре го знаят, хората около мен, и Петър Величков, и Боби Станков, и Марто, и Стан, още повече. Ние може да се разбираме добре, да имаме близки отношения, но тук става въпрос за каузата, която е по-голяма от нас. Следователно, тежки и трудни решения ще бъдат взети, но те ще бъдат за доброто на това български футбол да върви в правилната посока. Така че от тук нататък живот и здраве, т.е. след утре, аз както го казах, че те първа предстои предизвикателството и ние ще се сблъскаме с много тежки решения и с много трудни решения. Сигурно непопулярни решения. Те първа започва, да. Но, както сме си говорили, когато вървиме в правилната посока и знаем, че го правим за доброто на футбола, не мисля, че нещо може да ни плаши. Да, и особено за Исполкома, ние минахме през много имена. Говорихме с много хора. Много хора от един и същи бранш, много хора с много силни качества, но ние трябваше да избереме тези, които се вписват в това, което искаме да направим. Защото, както виждаш, ние имаме много финансови пера, работа с държавата, европейските програми, бонусна система, която се предлага за изграждането на българските футболисти, българските таланти. Така че, за да стигнем до тези решения, на нас ни трябват специалисти. И колко са по-силни тези специалисти, ние можем да начитаем едно стратегическо развитие за бъдещето на българския футбол. А това може да стане само с силни хора. Хора, които разбират от материята си. И това, което ние винаги сме говорили, че ние не сме перфектни, ние не знаем нищо. Има много въпросителни. Но всеки един от нас знае какво трябва да изпълнява, къде са му възможностите и къде му е силата. И ние не се бъркаме на другите хора в работа, тези, които могат да го правят по-добре от нас. Той Димитър, сигурно трябва да каже колко му е било трудно, тъй като предполагам за избора на Исполком с хората, с които се среща, все пак аз имам някаква информация за някой, да го убедиш, тъй като сега в момента няма какво се заблуждаваме, БФС не е нещо, което привлича. Да, беше доста предизвикателно и което, трудно. Което е жалко, извиняваме. Да, наистина жалко, но факт се да дойде на такова ниво. Да, затова имахме трудна задача и не само аз, и тримата заедно, но тъй като аз водех по-голямата част от разговорите и преговорите, ако му така го кажем, мисля си, че успях с помощта на всички в екипа да направим така, че хората, които избрахме, да могат в последствие наистина да бъдат полезни в това, което ни трябва, тъй като футбол в днешно време, аз го казах и посрещата, администрация, бизнес продукт, дигитални технологии, реклама, но си остава футбол. Следователно това, което сме опитали да направим, е да има от всички сфери, това, което смятаме, че е наистина важно, и да направим така, че в последствие решенията, които ще се взимат и политиката, която ще се чертае, да речем в Исполкома, ще бъде правилната и хората ще имат капацитет да взимат правилните решения. И тук вече пак се връщам на това, че съм се опитвал, когато говоря с човека, да му дам моето доверие, защото аз ти давам моето доверие. И в същия момент ти трябва да върнеш обратно доверието към мене и да ти покажа, че аз вода с репутацията си и това, което съм изградил толкова време пред всички, с лека ръка не мога да го захвърля в последствие да кажа, не бе, нали, ние ще правим съвсем различно това, което аз ти представих, когато идвах при тебе. Така че хората, които се гласиха, се радвам. Разбира се, огромно уважение заслужават и хората, които трябваше да разговарям с тях и да им кажа, че сега няма да бъдат в Исполкома. Това също беше много тежко предизвикателство и трудни решения, но те имат моето уважение и те продължават да са част от екипа и ще бъдат част от екипа, защото работата, която ни очаква, е огромна. Просто е живот и здраве, разбира се. След утре ще разберем. Само спомена, че има всякакви специалисти в различни сфери, които да помагат за развитието на българския футбол. Вие обаче сте специалисти в футбола. Какви ще са вашите позиции? Какво точно ще отговаряте? Предполагам, че
това, което сме си говорили с Димитър и по-рано, пред не би трябвало да сте на позицията вице-президента, когато Димитър Бербатов стане президент, но какви са вашите отговорности? Нека да кажа първо Димитър или вие двамата. Да, да не ги е сменил сутринта. Да, да се знае до утре. Да, ами аз лично смятам, че дори да си джазът изпълкома е доста голямо така предизвикателство и отговорност, защото все пак там се взимат, нали, най-важните решения. А все пак, както Стан каза, не се знае Димитър с какво настроение е станало и все още да ни не е разместил позициите, но аз лично не веднъж съм го споменал и с него, има доста да се работи. Мен лично така много ме боли, въпреки че знам, че има все още такива училищни първенства, масовия футбол, детско-юнския футбол. В тая посока ще гледам да съм полезен с каквото мога, все пак и връзките и контактите, които имам и през клубовете, които съм минал. Ходя, гледам мачове, дават ми програми, сблъсквам се там с проблемите, как ги решават. Все пак училищните първенства, знам едно време какви дербита сме водили с там, не сме спали, кой ще бие вратца, Монтана област. Да, се сещам, даже в Бойчиновци сме играли с малко стадионче, как се пълниха стадионите, училищно първенство. Така че това ще е нашата цел и нашата отговорност, да може да накараме още повече младите да заобичат най-обичания спорт в света, още повече, защото знаеме глобалния проблем, телефони, таблети, нали, така нататък. Разбираме го и това, но нашата мисия, и ние не веднъж сме го казвали в програмата, ни е детско-юнския футбол. Разбира се, Димитър го замек, не може да загърбим другите неща, но това ни е приоритет, за да може да се работи и след време наистина, защото това не е бащиния, както не веднъж сме го казвали, човека, който дойде сред нас да продължи по този път. И дай Боже, българския футбол да наистина да тръгне да се развива в добра посока. Детско-юношеския футбол, обаче там трябва да се срещнете и с професионалните клубове, тъй като те си правят различна политика. На много от места има страшно много школи. Вчера коментираха и с друг от кандидатите, че някои го правят за бизнес, събират се всякакви деца. В смисъл, има логика в това, което каза ви като футболисти. Знаете, че давам го неговия пример, защото смятам, че е много адекватен, че на едно место, ако играят три добри, има три деца, както сте вие, примерно сте били по-кадърни, с 15, които не са чак толкова кадърни, като няма добър треньор, който да ги развива следващата година, тези три са свалили нивото, не са го дигнали. И може би за демографския проблем. И за демографския проблем. Въобще да. И като цяло, че детско-юношеския футбол, вие искате да помогнете, но все пак професионалните клубове, те си избират кой да е треньор, по каква методика да работят, как смятате да го преборите, това да им помогнете по някакъв начин, да ги убедите, че трябва да има една посока на всяко това нещо. Убеждаването може да стане само с процесите и начина на работа. Знаеш, че клубите ще започнат да използват единна методика, само ако са сигурни, че това работи като цяло за тях. Да. За тях това, което имаме, ние вече го казваме и по това, ние вече имаме подписан предварителен договор, даже това сме подготвили вече. Ако стане, вече работиме с методисти, които изграждат тази методика, начина на като процес, как ще се използва, как ще се следи това използване, по какъв начин ще се спускат тези методики към клубовете, не само към треньорите, а също така и този договор, който сме подписали, също включва това и подготовка на кадри в клуба, ръководен на детско-юношеска школа, изпълнителен директор, спортен директор, хора, които вече ще бъдат подготвени да водят тези процеси, да следват тази методика по правилния начин. Да, да, не само това. В същия момент ние много пъти си говорим и всички много добре знаят, че проблема ни е в детско-юношеския футбол и кадрите, които в последствие следват. И тя, веригата и процеса е навързано цялото нещо. Като се започне от това къде има ли къде да играят децата ни, инфраструктурно, къде, защото на някои терени играят по 6 възрастови групи. И то на професионални отбори. Да, точно така. Тогава ти дори да имаш подготвени треньори, правилните треньори, методисти, пак ще ти е трудно да изпълниш плана на действие, който си сложил. Ще го изпълниш наполовина, дори на по-малко. Следователно, тук и влиза и работата на държавата, да се опитаме да убедим така, че има инфраструктурни подобрения, за да може терените, на които ще си използва тази методика, да позволява всъщност да бъде използвана, да има време да бъде използвана. След това следва подготовката на треньорите, разбира се. Работата с треньорската школа. Кадрите, които излизат от там. Кой обучава нашите треньори, за да са подготвени. Впоследствие те да предават знанията на децата, разбира се. И не на последно място, аз го казвам и по срещите, живот и здраве. Моята идея всъщност е за президент малко по-различна. Аз искам да съм президента на терен буквално. Аз искам специално за детско-юношеския футбол, както сега обикаляме толкова време, пак да обикаляме. Аз сега го правя от време на време.
по детско-юношеските школи, отивам, включвам се. Нали, треньора ми позволи да дам мотивация, амбиция на децата, защото аз виждам как ме гледат, да ги вода с моята история, с неговата, да им покажем ние откъде тръгнахме, вие сте на същото място, спокойно може да стигнете. А ако се развивате по правилен начин, тогава вече се включват и треньорите, разбира се, методисти, родители, нали, което също е много важно и го зачекваме по срещата. Но моята цел е с личната история, защото мотивацията в малките, особено в децата, в днешно време е много слаба и те се разсейват много лесно от много други фактори. А нашата идея е да ги държим близо до топката. И това започва от още малка възраст. И не всеки ще стане добър футболист, но може да го държиме като треньор, като съдия, нали, близо до топката да сме всички. Алтернативните спортове, да, точно така. Футзал, плажен футбол, мини футбол. Това са все неща, които едно цяло, ето това цялата програма, едно цяло футбол и целта е да държиме децата близо до топката. И това трябва да е ролята дори на президента, не на бюро, не в кабинет. И да се мисли, че голямата работа отива, гледа, особено в детско юношески футбол, защото децата ето така гледат. Ето така те гледат и те искат да стават футболисти. Но имат малкото правилни примери, които да следват. Това също е много важно, не трябва да го забравяме. Аз изброих какво е футбола в днешно време, но той си остава и игра. Остава си игра. Най-хубавата част. Да, и ако ние не се погрижиме за точно за тази част, дори да звучи наивно, БФС няма да има кой да администрира в последствие, защото продукта ни няма да е качествен. Ето затова е толкова важно, че ние сме стигнали къде сме стигнали и сега искаме да върнем обратно с пример. Казахте за треньорите, треньорската школа, имате ли виждане как да се променят там някакви неща, как да се развиват нашите треньори, да стават все по-добри, да, може би, ако може да така да не се налага да се взимат толкова масово чужденци в професионална борба, като имаме доста треньори с пролиценз, които са без работа, пък продължават да имаме треньори, които работят или идват и стават треньори без лиценз, пък работят с лиценза на някой друг. Да. Треньорите ще бъде строго регулирани, защото знаеш, че доста клуба в България използват треньори, които нямат лицензии с лиценз на друг. Това е против правилата и не трябва да се случва и няма да се случи. Абсолютно. Мисля, че абсолютно. Димитър може да го потвърди. Изискванията към треньорската школа ще бъдат доста по-завишени, особено на пролицензите, защото да не забравяме, че професионалният футбол е лицето. Професионален футбол, национален отбор. Там ние трябва да изграждаме силни треньори, а треньорите отдолу постепенно по методиката, която спускаме, те ще работят за да се развиват нагоре. Това, което също мога да кажа за треньорските лицензии и изискванията, може да включим и да вкараме категоризацията, защото при вкарването на една категоризация изискваните критериите ще бъдат много по-завишени и разбира се, който е в по-голяма категория, ще получава финансиране от Българския футболен съюз. За това, че те прогресират, надграждат и се развиват. Да, това с лицензите, между другото, е болна тема. Ние завършихме лиценз, видяхме как се работи в треньорската школа и въпреки, че са направени крачки към подобрение, откакто ние завършихме, виждат се, че има някакви крачки малки към подобрение, трябва да се правят още много усилия, за да превърнем треньорската школа в това, каквото в нашите представи поне е. А пак това, което Стан каза, да водиш даден клуб с лиценза на друг треньор, това трябва да бъде прекъснато. Това е толкова грешна порочна практика. Ти искаш да си треньор, ако искаш да си треньор, моля те, изкарай си подходящия лиценз. Ми разбира се. А имаме достатъчно треньори с лиценз. Има и много хора, които искат да бъдат треньори, пък се оплакват, че курсовете са на прекален голям период от време, че ти може да ти отнеме 4-5 години, за да... Разбира се, и тук пак се връщаме на правилното обучение на нашите треньори. Особено за детско-юношеския футбол, където ти наистина трябва да излезеш подготвен максимално добре, за да даваш знанието на нашите деца. И вече в последствие, когато стане въпрос за пролиценза, там вече според мен изискването дори трябва да са малко, ако щеш още по-завишени, за да може ти, когато взимаш пролиценз, наистина да си се потрудил. Ама наистина да си се потрудил. За да може да получиш най-висшата част от треньорството, т.е. пролиценза. И да знаеш, че ето аз излизам подготвен. Защото по наши изчисления, мнения на хората, които бяхме посрещи, и колеги, и треньори, които има, казват, че лицензите хем са много, много голям период от време, хем. Вчера мисля, че ни го казаха, че до момента има толкова много пролицензи и нито един скъсан. Нито един никога не е бил скъсан на пролиценз. Няма скъсан треньор. Да се е провалил, просто няма. Треньорската школа. Доколкото съм запознат, те на 4 години се подновяват лицензите. Сега тук не мога да ти кажа колко, но има много треньори с пролиценз в България,
които не работят, защото няма толкова и отбори, се предполага, но всички се предполага, че са толкова подготвени, че никой никога не се е провалял. Няма скъса. Което означава, че нашите треньори трябва да са много подготвени. Това означава автоматично, че нашия футбол трябва да върви тогава добре. Но някъде нещо се губи връзката. Следователно, ние взимайки пример от Германия, най-вече, където там изискванията са много по-завишени. Аз си направил труда да видя тренерската школа, особено през какво минават, какви обучения дават и колко ги късат пак там. С единствената цел, ти когато ти се случиш за треньор, наистина да излезеш подготвен в пролиценза. Особено пък за детско-юношеския футбол. Там мисля, че сега УЕФА ще пуска един лиценз специално за деца и ако искаш да занимаваш с деца, това е твой лиценз. Отиваш и учиш за него. И се предполага, че тогава вече, ако си наясно със себе си и ти искаш да даваш и да работиш само с деца, ти върш да имаш този лиценз и дай Боже след това да си подготвен да подготвяш децата ни. Което според мен е добра идея. Другото, има също проблеми и статуса на треньорите в България. В България доста детско-юношески школи работят с един треньор от 10 до 18 години. И не ги обвинявам, защото те нямат финансите, за да работят с повече треньори. С повече треньори, които могат да ги обучават в различните възрастови групи. Така както навсякъде, 2 години минава в следващия. Следващия дава следващото, което футболиста се нуждае. Но и вчера коментирахме, че по принцип в детско-юношеския футбол, дори клубът, като заложи някаква политика, самият треньор, който е амбициозен и се стреми към по-добра кариера, като всеки един нормален човек, понякога в юношите, вместо да развива футболист, търси резултат. Това е много грешка. Голяма грешка. Вижте, това е основната грешка на голяма част от треньорите в българския футбол, но до някаква степен и на клубовете, тъй като аз приятам, че ако ти е президент, политиката не ме интересува този резултат. Това... Трябва да искам да ми изкараш 3 или 4 футболисти след 2 години от своя набор, хипотетично. Това говорим посрещате, когато отивам и обясняваме, че те са няколко неща обаче. Нали? Когато ти си тренирал детски юношки футбол, в нашите представи твоята основна цел е да подготвиш детето. Нуждите на детето идват пред нуждите на отбора и това да вдигнеш купа. Съжалявам, това не е правилното. Ти трябва да изкараш добри футболисти, дай Боже да стигнат националните гарнитури. Ай, те, извинявай, а ти ако ги развиваш правилно и правилно, те автоматично ще си спечелят матча или състезанието. Ако имаш, ако си развил хубав правилен отбор с правилните деца, всичко ти е окей. Няма как ти да напечелиш. И което Стан каза всъщност, че точно на 2 години ти няма как да вземеш едни деца и да ги водиш 7-8 години. Някак си не е правилно. Тоест 2 години си от 12 до 14, след това ги поема следващия треньор. Тоест всеки си е специалист в това, което трябва да направи. Да, на моменти заплащането не е както трябва. И това е също основен проблем. Това е голям фактор, да. Това го знаем много добре. Доста хора забравят, но аз бях една година треньор на 21 годишните в Астън Вила. Моята работа да бъда връзката е треньора и подготовката за футболистите, които идват от 19-21 в мъжкия отбор. Това, което беше, аз имах всеки ден среща с треньора долната възраст, който анализирахме, обсъждахме футболистите, които идваха при мен, как се развиват, къде е пропуска, как трябва да се работи, върху какво трябва да се работи. И след това, когато аз ги взема и стоят повече от 2 месеца при мен, тогава вече тези футболисти отиват и се разговаря с първи отбор. Пропуските, какво може да се изисква от теб, какво може да се очаква. Така че възрастовите групи са много важни, защото всеки един треньор си знае върху какво трябва да работи, какъв етап на изграждане е този футболист и какво трябва да постигне, за да влезе той в следващата фаза. Това е по-голямо. Това изглежда, че ще ви най-голямото предизвикателство, защото ние колко клуба имаме, които са подсигурени да имат школи, в смисъл, па така подредени, да имат достатъчно терени, да имат така достатъчно добре, да имат достатъчно добри заплащане, за да могат да се случва това, което казва Стан. От един отбор си говори с други. Те се случва се на отбори като Левски. Айде сега последните години, не знам, както беше преди години, има отбори на столичните клубове, и то не на малките, които водят по 3-4 групи на ден. Тоест, факт, от сутрин до вечер е на терена. Как тогава да погледне, да развие, да погледне друго дете, да види, да отиде някъде да се обучава. Има треньори, които работят допълнително 2-3 работи, за да може да се издържат. Това... И водят 2-3 възрасти, което е също голям проблем. Но точно за това ние сме тук. Точно това се опитваме да променим. Ние не казваме, че ще е лесно.
Точно това е нашето предизвикателство и нашата трудност, която ще сблъскаме, но това пак още повече ни насърчава, защото ние сме тръгнали оттам. И да, това са проблемите, но както Стан го спомена, за това има необходимите категоризации, дай Боже, програми, по които ще се кандидатства. Както и Димитър спомена, ние не искаме да бъдем хора, които ще се затвориме горе в базата, всеки да си има някакъв кабинет и едва ли не там само да се минат. Не, ние точно искаме да сме на терен, да се срещаме с тези клубове, да ги убеждаваме. Нашата работа ще бъде да ги убедим с нашите лица, че това е правилната методология, структура, категоризация и да ги убедим по тях да работи, по тях, нали, да се работи и с течение на времето вече да се получат и необходимите финанси, за да може да си позволят още един треньор. Примерно там да почнем още един треньор, защото наистина доста са трудни нещата и доста са така сме паднали долу, че не може изведнъж да литнем, нали, в небесата и трябва отдолу леко по леко. Семейни, както Димитър загадна, особено в детско-юридическия футбол, ще трябва наистина доста дълги. А не само това, ако ние ги убедиме, че методологията, която ще бъде изготвена, е правилната и те я използват. И ние знаем, че използват. Контролът е много важен, да, за това да го използваш. Разбира се, впоследствие, както и в програмата сме загаднали, има финансова помощ от федерацията. Тоест, ти правиш нещо, което ние сме направили труда да подготвиме и сме те убедили, че е правилното нещо и ти се стараеш да го развиваш, следователно мало да има поощрение по тази част, която се явява, че е единствено финансова. А оттам нататък вече за треньорите, ние в последствие, когато подобриме качеството и образованието на треньорите, ние трябва да ги защитиме. Защото в момента знаем много добре как се уволняват треньори наляво и надясно, без никой да се грижи за тях. Следователно, ние трябва да направим така, че те да не могат да бъдат подхвърляни. Ма той самите треньори по-скоро не си търсят интереса. Това мисля, че основният проблем в български футбол. Като казвам обединение, това не значи само да не се нападате един друг, звезди или така нататък, защото критиките те ще вълват. Независимо дали сте вие, дали ще някой друг, те критики ще има и когато са градивни, трябва да се да получават. Но цялостно ето и това обединението треньорите. Има някой треньор, който казва да няма точен регламент, мисля, трябва да има минимална заплата, не може да се случи това и това. Винаги идва някой треньор поради една или друга причина, защото има нужда и не го обвиняваме човек, защото всеки храни семейство, ситуацията е така, иска да взема слово, който прави нещо различно. И това, ето за това говоря, като говоря обединение, това визирам, че трябва да има една визия, всички да работят в една посока. То е ясно, че пак ще има критики между вас и сигурно и вие ще се критикувате и ще недоволствате, Стоян мисли, Бервата, Гонзо или който е, Мишко, няма значение, които са в футбола под една или друга форма. Просто да се гледа така, че това е което е най-добре за всички. Да, и аз пак ще кажа правилното обединение. Това е най-важно. Ти може да се обединяваш много хора, обаче те, ако не са правилните, нищо няма да се получи. Следователно, това обединение важи за хората. Не, то обединението правилно и неправилно. Аз не мога да кажа кое е правилно и кое не е правилно. Аз просто казвам, че като стенче наблюдател да ви го кажа, да, тъй като вие все пак сте малко до някаква степен капсуловани, защото се концентрирани супер от 3 години в тази битка, говорите с клубовете и така нататък. Говорят нормалните фенове. Ето това, което никой не иска. Не, че вие искате, разбира се, това, което се случи с Унгария, да нямаме хора по трибуните, да няма интерес към българския футбол. Ето, ще говорим след малко за един проблем, телевизионните права. Всички клубове искат повече пари. Но какво правят клубовете, за да подобрят продукта? Защото на база какво да получиш повече пари при положение, че стадионите счупени, празни, нямаш осветление, ВАР има, тя линията на камерата на 40 метра от линията на засадата и така нататък. Да, ме то точно. Пак ще се върна на правилното обединение. Правилното обединение между правилните хора води към правилните решения. Което обратното води към грешните решения. Затова нашата задача, аз не мога да съглася с тебе, че сме капсуловани. 3 години ходя нагоре-надолу, срещам се с клубове, не само клубове, фенове. Много добре знаят колегите, вече колеги си казваме, тук до мене. Не приятели, колеги. Колегите, първо сме приятели, сега сме. Но вие сте били колеги още абсолютно. Че деца, с кой сме се срещали, с фенове, фенски маси и с отборите, и те идват по срещите, когато сме събирали самите отбори, и там обясняваме всичките тези неща, че се търси правилното обединение, за да може да се работи в правилната посока. Когато са точните хора, ще последват и точните решения. И то всичкото минава през диалог. Затова на нашите срещи искахме да има журналисти, да снимат, да гледат, защото ние водим диалог с клубовете. И някои от решенията, които искаме да направим, минават през дискусия с клубове, с фенове, с треньори. Живот и здраве с президенти. Защото професионалният футбол се отделя в нашите планове. Това означава, че президентите в професионална футболна лига, те трябва да работят заедно, за да създадат подходящия продукт, който ти преди малко каза, за да се подобри качеството на техните стадиони, което автоматично ще донесе повече телевизионни права, разбира се, но това ще стане с работа с Българския футболен съюз. Симбиоза трябва да бъде направена. Плюс държавата по средата, или така леко отстрани, която трябва да бъде там и да бъде партньор. Ето тогава
нещата наистина ще тръгнат. Може малко по-бавно от начало, но ще тръгнат в правилната посока. Казва нещо много интересно, държавата. Точно само секунда, както каза държавата, се върнем за Изпълкома, защото Изпълкома ви показва точно, че имате представители на различни политически партии, в които предполагам, че това е знак, в който искате да работите, от който и да е на вас, да може да работите, държавата, да отворите очите на държавата, тъй като дълги години не работи за спорта или в интерес на спорта. Казваш политически партии, ние не го... Не, чисто те са представители. Гледаме по този начин. Ние гледаме капацитета и човека с това, което може да допринесе за българския футбол. Защото да не забравяме, че в Изпълкома има хора, които участват в тези процеси, като кметове, които са част от финансирането на аматьорските, детско-юношеския футбол в това отношение, в повечето райони. Не в повечето, ами във всички райони. И ние трябва да имаме идеите, трябва да имаме мнението за това как да надграждаме, как да правим тези процеси доста по-лесни, улесними, както за общините, така за кметове, така и за клубовете. Това е също много важно. Но знаеш кое е интересно за държавата, така започнахме. Винаги, когато казвам, че се срещам с управени хора или Димитър, всеки казва, че подкрепяш някоя партия или си зависим от някой. Не. Хора, как иска Българския футболен съюз или някоя друга спортна федерация да работи с държавата, ако няма срещи, ако няма диалог? Как те ще финансират нещо без да знаят какво е? Как ще се процедира? Кой ще бъде регулатора? Как ще следят тези процеси? Много ми е интересно, всеки казва, трябва да работим с държавата. Като се видиме с някой от държавата, дали е от партия, дали е президента, дали е част от тази структура, казва, че ти си зависим от това нещо. Не бе, хора, как вие може да обещавате, без да се срещнали, без да се изяснили тези неща, без да представите нещата, които трябва да се случат? Как така ще работим с държавата? Нали трябва да се срещнеш? А ти като се срещнеш, да питам другите кандидат през нея, те като се срещнеш, и те ли ще... Не. Аз точно се затворя. Това е нормален процес. Нормален процес, но ние тук, нашата народопсихология и нашата... Те го приемат като агитация. Точно това го каза в началото на разговор. Ние отиваме, срещаме Леко Станка. Ние си представяме нашите идеи, нашите програми, да ги запознаем, да ги подготвим, да знаем, че наистина имаме идеите и това да работим, да ги убедим. Това не е агитация. Тук да, така е свикнало. Едва ли не, както той казва, среща се, едва агитация. Това не е агитация. Както и Димитър каза, нашите срещи бяха отворени за всички. Защо на срещите от определените кандидати са, няма да споменавам имена, примерно са били поканени само техни клубовете, които подкрепят, по другите не. Защо? Какво има да криеш? Ти не си представяш програмата и идеите, за да може евентуално утре да гласуват за теб. Така че ние сме отворени, нищо никога не сме крили. Не, ми е много интересно, като кажете техните клубове, как се разбира кой клуб е, защото сега ще ви кажа... Си знаете. Не, сега ще ви кажа нещо, със сигурност има някаква, но все пак от тази бройка, доколкото разбрахме сутринта, правото на глас ще имат официално 693 клуба, официално сега колко утре ще дойдат да се регистрират, нали ще го разберем утре. Извинявай, това качнато ли е в сайта на БФС или някъде споменато ли? Не. Ние звъняхме на БФС, за да разбереме. Ето което... ви да звъните. Не. Защо БФС това не го оповестява и защо не го изкарва това на светло пред футболното общество, на знаят клубове? Или каква е целта? Утре пак някой да не му изпратят кола, или да каже, да ти не знаеш, че утре има конгрес, защо не си дошъл? Некви такива долни... Така, да, между това в интерес на истината, в този разговор, който проведох при дойте, точно беше интересно. Тъй като дори познахме и новина, че на база това, ако се иска кандидат, който може да стане президент, ако всичките евентуално пристигнат утре в Маринева или днес, където пристигат мутре, като има конгреса, би трябвало 247 гласа да трябват на кандидат президента, за да стане президент на първи тур. Ако всичките се запишат... Това е информация, не се знае, че той му окачат нещо друго в футболи. Като питаха, има 540 клуба, те ми казаха, кой ви каза, че има 540 клуба. Аз казвам, това ни беше информацията и така казват всички кандидат президенти, сега се оказа, че са 525. Ами ето, виж, информацията от всяко място е различна и объркваща. Ема сега да идва от федерацията, все пак те организират конгреса, 490 и го казват, че са получили право, че са учили делегати. Добре, защо не го? А не знам, сега не съм гледал дали се го пускам. Позволи ми да имаме едно на ум, когато федерацията казва нещо.
Позволи ми да имам думата. Всичко. Това ни е много важно, но... Има и последен случай, който излезе с нощи. Смисъл? Едно лице, което участва в два клуба в управителните съвети. Единия клуб се изключва да гласува, те няма да гласуват, а другия клуб остава да гласува. За кой клуб става лице, по-скоро? Рилци, отбора е Рилци, Добрич, на тях няма да им се позволи да, да гласуват, а другия е Добружа. Добружа, който е издигна Георги Иванов Гонзо. Рилци не се допускат, Добружа се допускат. Нека да зададем този въпрос, който обществеността. Сега, като ни го казвате, информация... Ако ще вадат, да извадат и да. Виждаш ли, хората очакват да станат хубави неща за българския футбол. Това, хората се надяват на българския футбол се. Да живим. Но битката тук, знаеш, и в последните три години е малко футболна. Невидимо. Да. Да си, повече не малко, повече да с всичко да друго. И ето тези неща, това, което ние постоянно казваме, че вече ставаме юристи и се опитваме да говорим с нашите юристи, да обясняват нещата малко по-просто, за да може да ги разбереме, защото те станаха много. Те станаха много. И знаеш, ето това е голямата промяна. Ние имаме таланти. Ние имаме специалисти. Имаме структура, която може да работи. Да, трябва да се надгражда в инфраструктура. Но това е постижимо. Това е постижимо. Стига, е колко постижимо. Държави покрай нас го постигнаха, където преди години ги биехме. Си ги биехме. Но вижте сега, футбол сега... много добре знаете, обикалите, не пътувате чужбина, непрекъсно, освен че сте живяли десетилетия повече. Като казахме, дори живеете при Малко Марто, сподели, ние искаме да работиме на терен. Това, което каза и Димитър. Една от критиките, която беше от самото начало към вас, беше, че сте в... Айде, Димитър се прибра отдавна в България и си живее, но вие повече сте в чужбина и как може да управлявате български футбол, като живеете в чужбина? В това нещо има ли някакви промени? Това няма ли да ни... Това няма ли да ни носи някакви положителни работи все пак? Не, аз казвам, че това са критики. Отидеш в Англия, отидеш в Испания, отидеш в Германия, примерно. Срещаш се с хора. Ето вече имам предварително уговорна среща с Испанската футболна федерация. Дай Боже, се случат нещата. Имам човек, който е готов. И ми е казал, когато искаш по всяко време, правиме срещи, идвате, срещаме се, каквото ви интересува. Не, срещите ви... Да, но това не е малко, това не е малко. Пак казвам, това са идеи, които след това ще ги принесем тук. Разбира се, с Плав, както Стан каза, имаме и български. Аз пак казвам, не трябва да българските кадри и специалисти да ги отделяме. Разбира се, с необходимите семинари, срещи с чужденци, това трябва да се направи един микс. Ние не искаме да кажем, че едва ли не. Да, много идеи взаимстваме от чужбина. Дай Боже, едно време да стане обратно. От нас да взимат идеи, нали? Дай Боже! Така че това трябва да се направи един микс. Ние не казваме тук, че само едва ли не само... Някой ще се сърди за заимствали при положение, че като вземете модел, който работи и го приложите тук да работи. Свързано с българската. Не всеки модел може да работи. Това, което ние сме направили с бонусната система. Взели сме от няколко бонусни системи, начина на финансиране, как може да се случи, вече имаме и сумите, вече имаме и кои първенства ще се финансират от тази бонусна система, как ще процедира тази бонусна система. Вече е изградено да се впише в проблемите на българския футбол. Реалните неща. Това е най-лесно да хванеш нещо и да го сложиш, но дали ще стане? За да направиш това нещо, ти трябва да го анализираш. Ти трябва да прецениш дали може. Финансистите да преценят дали федерацията, дали финансирането от държавата, от таксата лукс, която ние предлагаме, дали тези финанси, които се генерират, ще успеят да покрият тези нужди и това, което ние предлагаме. То не е само един процес, който кажеш, ме да, ние ще работим с държавата, окей. Защото вчера, това, което коментирахме, бюджета официалния на Борси Фудносуис е около 20 милиона лева. Чакай само преди да отиваме до там, извинявай, да отговоря на това, което ти всъщност пита. Коя е красотата на цялото нещо при нас? Че тези хора използват връзките си, които са създали толкова време. Стилян, Мартин, да пътуват в чужбина, да взимат това, което им се дава, достъпа, който ще имат до федерациите и да го носят при нас. Те са част от изпълкома, защото идват с идеите. И ние ги обсъждаме и в последствие решаваме и се пуска надолу да се изпълнява. Ето затова е красотата, когато отидат някъде. Колко езика говореше Марто? 4. Нали? Тоест, това е целта
да си член на изпълком, което е най-висшия орган на управление. Да знаеш езици, да си отворен навсякъде, където отидеш да те пуснат, говори за футболната част. Стилян по абсолютно същия начин, връзките, които има в УЕФА и ФИФА. Всичките тези неща, които ще допринесат после в последствие, като седнем в изпълкома и те отворят това, което Стилян отваря и се подготви и каза, ето това видях там, там, там. Нека да се опитаме да го приложим, да го пречупим, разбира се, през нашата народопсихология. Тоест, те идват с предложенията. Това трябва да са членовете на изпълкома, футболната част. Когато отидеш някъде и потропаш и да ти се отвори вратата. И ти да можеш с четирите езика, които Марто говори, да се оправи където и да отиде. Това важи за президента, разбира се. Но аз като съм тук, бъдейки тук, по-голямата част ще падне върху мене да хода да обикалям и да говоря, защото това е ролята на президента. Но тези хора, които имат възможност да пътуват и да обикалят по-европейски, това е богатството да ги имам аз до себе си и обратно ти да се допълвам. Това е тяхната част. Да ти задам един въпрос. Аз мисля, че последните 3 години ние сме ти гостували повече, отколкото хора от Българския футболен съюз. Със сигурност. Не го коментирам. Мисля, както знаете, при нас винаги е отворено за всеки от вас. Ти знаеш, ти работиш в медия, която се развива навсякъде по света. Това остаряло мислене, но той не живее тука. Самолетът е до къде? Не си тука. Ако има проблеми, винаги си тука. Когато трябва да си тука, си тука. Когато трябва да работиш, работиш. Има си моменти, което трябва да го правиш това. Но това се показва в последствие. За да стигнем до там, хората трябва да ни гласуват доверие. А дали на българския футбол му трябват нови лица, нови идеи, нова насока? Разбира се. Но за да стигнем до там, има още препятствия, които си до следващите два. Не се знае още един ден, какво ще бъдем изненадани. Аз това казах, че живот и здраве до утре, след това ще се знае какво ще, но преди това въпросите, които тук говорим и обсъждаме, и най-вече факта, че всеки от нас, тримата, допълва другия под някаква форма. И ето аз тук, защото давах пример с това, че тези хора обикалят, гледат, допускат ги навсякъде, носят последствия идеите към всички нас, които сме част от екипа и от изпълкома, с езици, с визията си, представянето си, с визитката си. Нещо, което ти, вече като образован човек, искаш, знаеш, трябва да го донасиш тук при нас и да се опитаме да надграждаме в него. Това е красотата в цялото нещо. Видях, че на екрана бяха сложили отборите с сумите. Това до момента този сезон, тези клубове са загубили от това, че използват млади футболисти. Че използват млади футболисти. Това, което е дадено като цяло, може да го погледнеш, това е в момента футболистите, които играят. Ние сме си направили анализа колко футболисти играят, какви са процентите, които те играят в клубовете си. За развитието. Знаеш, ние нямаме проблем, че нямаме футболисти. Знаеш, че 70% от футболистите в България са българи. Проблема е некачествените чужденци. Това е проблема в България. Изпирането на тези млади футболисти. Знаеш, че само 6 футболиста в А група играят над 75, до 21 да. Години. Играят редовно. В ФБет лига. За съжаление. Но пък има. И това е правилото, което ние искаме да вкараме за до 21 години. Не само това. Задължително. А това, което Стилян каза, и те са двете неща се припокриват. И така наречените чужденци, футболисти в нашето първенство и българските момчета. В същия момент, аз го казвам и по срещите, вече остатаме за Оран. Ние бяхме чужденци в друга държава. Почти целите ни кариери. Следователно, не може да кажем, че на нас не ни трябват чужди играчи тук. Трябват ни, но да са правилните, да са точните, да вдигнат нивото на нашия продукт. И оттам вече идва и правилото, което сме вкарали за трима чужденци извън Европейския съюз. Само трима. И ако иска вече дадения клуб, и дадения клуб смята, че само с чужди играчи ще постигне нужния успех. Само с тях ще му се гарантира титла и така нататък, вече да си доплаща за четвърти, пети, шести по определена такса. Но цялата ни програма се върти около развитието на български играч, без обаче да сме длъжни на някой за нещо. Български играч трябва да разбере, че той трябва да се труди. Ние ще му дадем платформата. Стилян си е направил труда и с бонусна система и всичко. Ще дадем платформа на младите момчета и с правилното им обучение от треньорите, разбира се, пак се връщам на това. Дай Боже, живот и здраве
национални гарнитури, мъжки футбол, европейски футбол. Защо не? Дай Боже. Да, да, но пътят няма да е лесен, то го показва. Но нашата програма е точно така свързана с развитието на български играч. Нещо, което повечето, да не кажем 90% от обществеността, от клубовете настояват, искат да се направи. Ето, ние сме тук, искаме да го направим. И живот и здраве ще го направим. С единствената цел да имаме в последствие момчета, които ще стигнат до националните гарнитури, силен национален отбор. Дай Боже да им може да ги продадем в чужбина да се развиват и да стигнат вече където могат да стигнат от там нататък. Но то минава през правилното обучение. Базата данни също за българските футболисти. Знаеш ли, че няма база данни? Много рядко можеш да намериш един футболист как се развива. Базата данни е изцяло... Така беше до преди няколко години. Сега последните години подочувам, че има, има развитие в тази. Има някакво развитие за тези, които са... Трябва да се направя на футболна карта да се види... Националните гарнитури. Какви млади състезатели имаме, къде имаме демографския срив, както той го спомена. Къде може тези райони са най... Нека... там да се помогне. Много неща могат да се подобрат. Задавам ти един въпрос. Пак ли? Селекцията на националните гарнитури. Как става? Според теб. Според мен? Да. Има за юношите, за мъжете, за какво става? Юношите. За юношите. Доколкото знам, има с, в 4 или 8 човека, които имат, които са селекционери, които ходят да наблюдават дадени възрасти. Има си селекционер на, на всяка възраст, който си, си наблюдава и на база данните, които се получават, този футболист играе редовно, играе. Предполагам, че по този начин се случва. Има треньор, с който аз съм мой личен приятел. И го казвам, къде е? Казвам го, той ми е мой личен приятел. Треньор от националните гарнитури, ДФК Прецис, в Монтана, мой личен приятел. Ние сме зарасли заедно, познавам го отдавна. Знаеш ли как взимат националните селекционери, футболистите? Обажда му се, без да гледа, без да гледа тези футболисти. И му казва, дай ми четиримата ти най-добри. Това е разговор. Четирима най-добри. Ме той може да изпрати всеко. Без да гледа. Без да гледа. Аз мога да разбера как от отбора, който спомена, национал селекционер стига до него да иска четирима най-добри. Виж, да? Да не е... Не, не, четиримата ти най-добри иска. За да може да ги види на лагера, дали може или не може. Но това може би, когато правят тия сборните отбори... Няма значение. Един селекционер... Той трябва скаутско, да ги гледа. Не, въобще не го говорим за не, селекционер. Да разбери, говорим, да говорим за селекционер. Да скаутско звено. База данни. Тези футболисти трябва да се наблюдават. Ти не може треньорът и развън и пред имичите. Казвам, че ние изоставаме много и в тези процеси. Но ние не сме изостанали. Ние се опитваме да ги подобриме. Затова и се бориме тези три години. Затова и се борим. Да, бе, някой път процесите са, са така направени, че са на приятелска основа. Някой звъни на някой, защото се познават. Това най-нормалното нещо се пак в футбола. Не. Няма приятели тук. Не. Имах приятел, най-нормално е вие да обсъждате с приятели, както и приятели обсъждат с вас идеи. Но за този случай, който казвате, това е абсурдно. Разбира се, че абсурдно. Тук е абсолютно грешна подхода. И аз затова казвам, че на някои моменти в селекционирането, гледането, което не съществува в някои моменти, някой звънка на някой казва, какво мислиш? Абе, вземи го от моите. Някои процеси са останали назад във времето. Сега трябва да надграждаме и това да променим. Това как мисли, че мога да го контролирате вие? Ти видя каква карта им бяхте направили вие, тук, която ни разказвахте, ние ни показвахте. Евала за което. На България, пулсираше. Реално време. Реално да, време. Да. Чудесно. Ето такова нещо трябва да има български футболен съюз. Ако щеш, кабинета на президента, карта на България, футболна, къде, какво имаме? Като детско-юношески школи, като треньори, като деца, какво правят, къде се развиват? Където пулсира, се развива както трябва. Където е червено, трябва да се помага. И той трябва да гледа всеки Божи ден, за да казва после, в последствие на хората, които се занимават, ето там трябва да действаме. Защото свети червено и докато не светне зелено, не трябва да спираме. Е така трябва да се работи. А той като светне зелено, не трябва да се спира, защото абсолютно се връщаш пак на червено. Да се поддържа този ритъм. Но тук не става въпрос за приятели. И Стиан да е много удачен пример. Приятел. Обаче ако не работиш по правилния начин, как? Ти дърпаш процеса назад. Така. И ако ти не разбереш, че го правиш, че го дърпаш назад, значи ти нямаш правилната преценка за ситуация, която се случва. И ти ще си останеш назад. Докато твоите приятели ходят напред. Ето това трябва да се разбере от всички.
Ние може да сме приятели, но вече сме и колеги и ще работим професионално. Не винаги се разбираме, някой има различни мнения по въпроса. Но идеологията е да вървиме напред, къде с бавни, къде с бързи крачки, но с правилните средства. Защото не всичко е на всяка цена, но на всяка цена е да е с правилните средства. Това трябва да, да е ясно за всички. Нещо, което... Още от самото начало, когато Димитър ни покани нас двамата, той знае едно нещо, че ние изискваме от него едно нещо. Да бъде честен, да бъде прозрачен, да работи за българския футбол. И това, което му казахме двамата, че ние ще бъдем първите хора, ако той не го прави, със съвестта, която той пое тази отговорност и което ние поехме отговорност към него, ние ще бъдем първите, които ще скочим срещу него. И той го знае много добре. Той както го знае. И той го има също изискване към нас, разбира се. Да, да, това е двупосочно. Никой от нас тримата не е по-голям от българския футбол. Ние имаме футболна култура, ние имаме невероятни фенове. Христо Стоичков и фената. Другото, което е... Хора го правят, че са. И че никой другото, не може да им въздейства по никакъв начин. Другото, което е комуникацията с феновете. Като казваш комуникацията с феновете, до нас достигна информация, че феновете на водещите ни отбори Левски и ЦСКА София, лидерите на техни гитки, са имали среща последните дни, часове с теб, да ни кажеш дали е вярно, подкрепят, искаха да разучат за програмата. Вярно е. Аз не се крия пред никой. Не. И се казвам, каква информация достигна и за това да... Срещата беше изцяло за това да, да разговориме каква ще бъде насоката в комуникацията с феновете. Да, и това беше срещата, защото аз бях в София. Тази среща ще стане с всичките клубове. Просто разговаряхме за неща, които ще се случат. Защото феновете в момента, ние силно си мислиме, че те са хуликани, с извинение, лумпери, какви не. На всякъде го има това. Не забравяме едно нещо. Когато има комуникация, когато има регулация, когато има изисквания, тогава всички страни работят заедно. И феновете, футбол е за фенове, спорта е за фенове. Ние го забравяме това нещо. И го забравяме много често. Затова на всяка епостата спомня си Суперлигата. Кой спря Суперлигата? Феновете. Защо? Защото те искат да гледат това, което им доставя удоволствие. Те искат да се наслаждават, да се радват, да ходят на терените. Тук са празни терените. Виждаш в Пловдив направиха супер стадион. Погледни каква атмосфера. Клубовете отиват, играят. Не, то е по-хубаво. Вече изглежда съвсем различно. Да се върне малко до някаква част телевизионните права. Сега като пуснеш матча на Ботев Пловдив, все едно гледа вече матч от друго първенство. А и същите футболисти, абсолютно същата динамика. Дори си спомням първия матч, като бях на стадиона, мисля, че го откриха днем, мисля, 100% на Ботев Левски. Mm-hmm. Той матч изглеждаше все едно сме от не водещ отбор от Холандия или Белгия, но първенство, което се заряд. Mm-hmm. И връщаш се след това на във врата, без да се сърдиш или в Монтана, или тук, или да останете стадион. Не, и поглеждаш, и разликата изглежда, пак се връщаме в някакви сил. Каква разлика прави един стадион? Инфраструктурно подобрение, ако щеш на други, и веднага продукта ти се дига една идея повече. Вие се занимавате с такива продукти, аз не мога да ви давам съвети. Ти сме говорили, как се променя? Не само това, затова всичко е свързано. Играчите като усетят тревата, като изгледат на терена, и като Ахмед. Самия клуб печели вече повече от артикули, билети. Треньорите, имаш кеф да тренираш, да играеш, дига ти се самочувствието. Ето, направихме терен. Феновете ще дойдат. Тук вече е работа на феновете да си пазят и стадиона. Гостуващите фенове, които ще идват, те също трябва да го пазят. Както Стилян каза, трябва да има регулации, правила. Ако нарушиш правилата, трябва да си заплатиш, разбира се. Но когато си ги сложил, имаш комуникация с всички, разбира се, това, че свои с фенове, с отборите, с треньорите, с футболистите, винаги ще се намери правилното решение. Но ето как един пример за стадион ти вдига така продукта и вече като го гледаш си кажеш, ама чакай, ба. Може. И тук затова е работата с държавата, работата с общините, с всички хора да направим стадионите. И тук ние дадохме пример за национален стадион. И някои от кандидат президентите изразиха мнение, че ни трябва национален стадион. Всеки има право на мнение. Сигурно до някъде... Аз искам да имаме 5 стадиона. Да, те го казват, но
те не осъзнават това, което ние знаем. Ние разговаряме с различни федерации, както Сърбия, Турция, Македония вече, Румъния, както знаеш, Разман, президента на Румънската федерация, вече заяви, че той ще се кандидатира за УЕФА. Това е след 3 години. Но тогава той има идеята да има европейско първенство на Балканите. Ако ние не започнем това нещо, ние няма да участваме в това нещо. Допълно ще го гледам по-близко. Да, но това също е иновативно мислене. Да, разбира се. Ние имаме вече и районите, зоните, където трябва да се надгради, където може да се помогне на стадионите, да се изгради тази карта и да знаем къде са най-големите проблеми, как може да се помогне в краткосрочен план, какво търсим в дългосрочен план. Това са неща, които няма как да ги пренебрегнеш. Да, някой си казва, няма как да стане. Не, има как да стане. Има как да стане. Просто се трябва работа, защото така е срокнато. Няма как да стане. Знаете ли, показват някои от тях, че защо да се дават толкова пари за национален стадион, когато може да се подобрят другите. Но защо да не се намери начин, в който и двете да работят? И то се подобрят другите, по-скоро да се оправят другите, всички по-скоро се бутнат и да се направят. Така. Но идеята е, че ако се има правилна комуникация с държавата и всички пера, под които имат финанси, които сме се направили труда да проучиме, плюс самата държава, затова визирам, защо не се случи и двете? И подобренията инфраструктурите на нашите стадиони, хем да тръгнем в посока да направим национален стадион. Това със сигурност е основна задача на президента на Футболния съюз. Така че да стигне и това убедение в държавата, съответно да почне да се инвестират някакви пари, които понеже дори като си чуваме, някой като чуе сумата 1 милиард, която е укоротителна, но като погледнеш реално, ако се раздели за 5 години или за 6, това да са под 200 милиона, което за държавата не са чак такива големи проблеми, за да си развива спорт. Естествено, там вече трябва да са разпределени правилно, да отидат по предназначение, тъй като виждаме и в други спортове имат че проблеми през последните месеци, свързани с корупция и така нататък, което трябва да е Боже да се изкорени. Но... И как ще стане, ако не се вижда с държавата, с хората, които взимат тези решения? Да се подготви този план на действие, да се подготви тази структура, както ще се процедира наблюденията, кои ще бъдат регулаторите. Това са важни неща. За да има прозрачност. За да има прозрачност пред всички, пред феновете, пред обществеността, пред клубовете. Къде отива това финансиране? Как се изразходва? Нормални неща е във всеки един бизнес. Един въпрос имам, като основен проблем за българския футбол. Вие сте футболисти и сте имали, като скоро даже гледахме клип чонзи ден от един неприятен матч за мен, не само за мен, за България, със Швеция на европейското. И видяхме някакви кадри и си спомних и тъй като бях на стадиони с Дани и с Италия, но друга история. Съдийството. Как ще се оправи съдийството в България? Тъй като това, както забелязвате, всеки кръг, независимо дали от АП група, дали от Б група, дали съответно от В група, имаме казус. Естествено, един е за едните е отсъдил правилно, за другите не е отсъдил правилно. След това другата седмица същото положение. Единия клуб казва, миналата седмица го свириха срещу мен, сега не го дадат за мен или обратното. Имаме такива казуси, където пък в аматьорските лиги малко някой напрежението му идва повече и напляскат някой съдия. Смисъл, това е много сериозен проблем, ще ви кажа. Вие специално двамата знаете, като бяхме и в УЕФА преди там 9-10 месеца, говорихме с отговорните фактори, имахме пресконференции с Розети, който ни разказа, общо взето с насълзени очи, той е шефа на съдиите в момента, че проблема със съдийството е огромен в цяла Европа. Той е навсякъде. Да. И той ни сподели, че на него лично му трябват около 30 хиляди, защото мисля, пак той отговаря за цяла Европа, годишно 30 хиляди нови съдии, защото разказваше, дори живее в Торино, как ходи да гледа мачове на юношите и абсолютно също, което се случва тук. Някой татко по-силен, друг родител по-малко силен, обаче по-агресивен, смисъл дърпат ушите на съдята или го шамаросват. Медиите го критикуват, защото тук също изкарваме заглавия, тук до някаква степен сме нали смени, но излизам заглавието на дадения президент или там шеф на клуб, треньор, който напада и така нататък. И то се вкара едно напрежение и сега в момента съдите. Те дори да сбъркат, вече вкарано в главата на хората, има корупция. Може ли само да извадят на екрана програмата, където пише съдийство, поне да се вижда... Това,
Това въпрос ли беше или анализ? Не, то спе, това е въпрос. Как ще разрешите този казус, защото този казус сега не, че... Заложили сме основни точки и приоритети, ако може да седи на екрана и да го виждат вашите зрители. Там са основни приоритети, по които трябва да се работи. Структурните промени в съдийската комисия, изискванията, проверка на високите физически качества и теоретични знания, ВАР, разбира се, съдийството в детски юношески футбол, което ти намекна и което ни дадоха примери, че младите момчета, които оттам тръгват, не са подготвени. Тоест пак опираме до образованието на съдиите. Тоест това всичко до тук е свързано с тяхното образование и подпомагане да станат по-подготвени, психически, физически, но същото време да нямат страха, че когато направят някакви обсъждания, особено по време на детски юношески футбол, всичко ще е наред и за да могат да са подготвени за мъжкия футбол, разбира се. Но това е много тежък процес и ние сме дали основни приоритети в програмата ни, по които трябва да се наблегне. Но тъй като нашата народопсихология тук на Балканите сме малко по-тарикати в повечето моменти, всички всеки иска да е тарикат, такива са ни примерите, за съжаление. И затова има моменти, в които съдиите, някой вземе номера и някой му звънне и му държи сметка. Такива примери стигат до мене постоянно и са стигали. Но ако си президент... Президентите го правят. Да, ти ако си президент, ти трябва тогава да... Точно да така, докладиш. Затова казвам, че нестандартни ситуации като тези изискват нестандартен подход. И ако който е да е президент, той научи за подобни неща, които се случват, че някой е звънял на съдията да му търси сметка за дадения матч. Просто ти сезираш УЕФА и ФИФА, компетентните органи, ако трябва и нашите органи тук в държавата, ти самият лично трябва да го вземеш като твоя отговорност, да звъннеш на хората, които са звънели и да ги помолиш да не правят такова нещо, разбира се. Това е нестандартният подход. Стандартният е да направим така, че съдийската комисия, която е независима по принцип и следва правилата на УЕФА, да бъде независима. Президента да не кадрува върху нея. Имат си своя състав, имат си председател, трябва да се взимат ето назначаване съдии за двубой от първенствата след комплексно гласуване от всички членове на комисията. Но те да го правят независимо и да са подготвени и образовани. Обаче в последствие вече, пак се връщам на народната психология, ако дадения съдия обаче продължава да върши неща, които са видими за всички, и въпреки факта, че е образован, пак отива в някаква друга наклонност, тогава просто съдията не трябва да свири. Ще дойде съдия от чужбина. Пак ще бъде съзиран УЕФА, ФИФА комисии, които са има определени. Тоест има варианти, стига да има нужното желание. Защо съдия след матч? Винаги съм се чудил защо съдия след матч не дава обяснение. Защо бе, както дават интервюта всички останали? Защо съдията не излиза и не казва така? Тук представете си какво ще стане, ако след всеки матч съдията говори. Ама защо не? Това е нещо, което съм си го мислил и пак се връщам към нестандартните неща. Ти също си прав, че проблемите в съдийството са навсякъде. Какво стана в Испания? Преди две седмици ли беше? Не, да почвам върнем. Представители тримата на В Испания съдийството е страшно. В Испания на Реал Мадрид и... Риза топката, съдията свири край, гол. Ами това ако стане тука? Ами ония ден в матча за титлата, която е Ливърпул и Манчестър Сити в 99-та минута. Да. Гол, също положение, което може да реши титлата. Точно така. Тоест проблемите ги има навсякъде. Аз мисля, че българските съдии, първо като цяло, те трябва да бъдат защитени. Да, точно там и да се чувстват, че грешките, които правят, да са човешките грешки, което става. Да? Това е нормално. Да са човешки, да. Защото... И съдиите трябва да бъдат подготвени, трябва да бъдат защитени и най-вече насочвани в правилната насока да се развиват. Да се развиват. Защото съдиите също имат мечти за това да бъдат на европейски матчове, най-големи първенства. Точно така. Но в това нещо е също и подготовката. Подготовката за това, за да има повече възможности и да се избират съдии, за да може те да се, не да се чувстват застрашени, ами да могат да свират на най-високо ниво всеки един матч. За да търсят това да остават в голямото първенство, в големите матчове. Много е важно самия съдия да знае, защото както говорихме и в Испания, в Англия, навсякъде има грешки. И гледаме всека седмица матчове. Ставаме наистина такива грешки, както си коментира и си викаме, добре, това ако се случи в България, какво става тогава? Въпросът е този човек в крайна сметка лично за себе си да осъзнае, че е направил тази грешка. Както Димитър спомена, той ако осъзнал, че е направил тази грешка, следващия път няма да повтори. Когато обаче залитне в другата посока и се вижда, че 1, 2, 3, 4 пъти ти повтаряш една и съща грешка, ми нормално вече да ти светна лампичка, че този човек не я прави, тъй като е човешка. Защото всички сме хора, всички правиме грешки, нали? В крайна сметка, той човек самия трябва да разбере, че ако иска да се развива, както там казва и ти, да свири на европейско, на световно,
Ти трябва да се развиваш. И някой път се правят човешки грешки. Важно да си вземеш пулката. И когато си вземеш пулката, ти ще вървиш и нагоре. А ако не, отпадаш от листата. Показателно е, това че, е, това са, това са спорта, че навсякъде ги има тия проблеми. Абсолютно. Това, и то какви проблеми? Той Розети това казва, че е страшен проблем. Това е огромен проблем. Това е, навсякъде, ето човек, който се занимава... Въпреки, че не трябва да успокоява. Не, показателно е, че навсякъде ги има проблеми с съдиите, но трябва да намерим решението. Трябва да се работи и това. Тук, аз бях два месеца, отидох да гледам как процедират съдиите в Англия. Съдиите имат един делегат, който оценява той, и има още трима, които пътува с нея. Андре Марина ми успя да ми помогне в това нещо. Още трима, които във всяка една минута единия главния съдия, единия двата странични и единия навар. Всеки един по минута. Решение, комуникация, решение. И след това всичко се слива в едно. И ако някъде има разминаване, започва да се работи. А за това всичкото са необходими ресурси и кадри. Да, но ние трябва да се стремиме към това нещо. Не, аз нямам нищо против, но едва някакво български футбол. Не искаме всички фенове на български футбол, искаме да играем на европейско първенство. Ето, вие сте последните, които изведохте България на европейско първенство, точно преди 20 години. 20 години. Да. Абсолютно. Тъжно. Доста дълго време. Е, при положение, че на европейско първенство играят две трети от Европа. И пак ще дойде момента, в който ще сме на европейско. Да, винаги свършва този кръг порочен някакъв. Освен ако вече наистина нещо не се случва много странно, но този кръг ще се спре в един момент. Въпросът е утре, живот и здраве, да се приключи това, което се случва 3 години и да се започне вече да се гради. Ето това е въпросът. Ние към това призоваваме. Конгреса да се проведе. И защо отивам вече към конгреса и ако може да приключваме, без да припускам никой, защото имам и други ангажименти, освен ако не сме отговорили на някои важни неща, които искаш да не попиташ. Аз имах един въпрос персонално за теб, за един от кандидатите, с който бяхте така част от екипа ви 2 години, изведнъж излезе и се обърна срещу теб да обявява, че не си лидер. В смисъл на какво се дължи цялото. Трябва да го попиташ него най-вероятно, тъй като нашата кампания е позитивна, аз много добре и хората, които са до мене, и целият екип, които не ги виждаш тук, те много добре знаят всъщност какво е станало, защо е станало. Оттам нататък всеки в последствие си преценява дали иска да продължи по този път сам или с други хора, или спира. Оттам нататък ще се видим утре на конгреса. Всеки си е преценил неговите реални шансове за успех или неуспех, или пак някой търси нещо друго на този конгрес. Ще разберем утре. Тоест волята на клубовете. Аз пак казвам, каквото и да стане, въпреки че ние вярваме в нашата победа, ние може да вървим високо вдигнати глави, където и да отидем. Където и да отидем. Защото направихме всичко пред очите на абсолютно всички. Открито, обществено, с диалог. Следователно никакви съжаления не може да имаме. Това е положителен коса. Има ли нещо, за което съжалявате тия 3 години, което направихте и за което сега се върнете назад, може би не трябваше да го направим и спря, може би развитието или нещо, за което да съжалявате, как тук сбъркахме. Може би, че съжалението, ако може обобщено, аз ще кажа за себе си, вече колегите могат да кажат за тях, обобщено, че се стигна, може би, до тук, до тази мръсна битка и борба, до това разединение, защото това води също до разединение. Хора, с които допреди сме имали диалог, сега някои от тях нямаме, защото те харесват някой друг. И това, тези битки водят до ето такива отчуждения, ако щеш, което не е хубаво. Ето това е мръсната част на подобни кампании. И съжалението лично в мен е, че се стигна до тук, но нямаше избор просто. Защото ти, когато седиш и не правиш нищо, ти ставаш съучастник на корупционните неща, на неправилните неща. А мисля, че достатъчно време мина, в което всички бяхме безучастни и сега беше момента правилния, според нас, да направим нещо. Направихме го за 3 години, не беше лесно, защото го започнахме, сега ще го завършим. Живот и здраве, ще разбереме как. Това според мен е обобщено, че не трябваше да стига до тук, но се наложи. Мисля, че трябва да завършим позитивно. Да, ако позитивно, вече живот и здраве, пак казвам, с високо вдигнати глави, може да вървим, защото направихме всичко по правилния начин. Пред всички вас. Не затваряхме врати на никой, всички бяхте добре дошли на провокативни въпроси, на критика, на мнения, на предложения, само и само да видим къде сме изпуснали нещо. И сигурно нещо сме изпуснали. Сигурно. Това е футбол. Няма правилен отговор. Няма грешен. За едни работи едно, за други друго. Но живот и здраве, ако утре ни се даде шанс след това, тогава започва наистина трудното. Сега до сега... Това е хубаво, че сте разбрали, че трудното те първо предстои. Абсолютно. Не, това е да сте ясно. Еми, благодаря ви на тримата. С това
предаването на битката на БФС приключи с всичките гости. Ви бяхте последния кандидат президент, господин Бербатов. Въпреки Димитър, не ми се говорим, защото се познавам отлично, хората не знаят. Пожелавам успех на всички. Надявам се утре един изключително прозрачен конгрес. Всичко да мине безопасно, не като последния път с разправи и да има след това среща, да има яснота и да тръгне българския футбол в възхищение. Само едно нещо, моля ви се, имате все още време, настоявайте да присъствате. Говорили сме, за това сме говорили сутринта. Със сигурност ще има влизане в залата в началото, след което най-вероятно всичко почти сигурно работи се. Ми пратиха и линк по-рано. Да бъде излучено всичко, да бъде излучено на живо в YouTube канала на Български футболен съюз. Да, обаче ти по-добре от мен знаеш, че ако има една камера... Повече, винаги е по-добре. Точно така. Ето казвам директно, искаме да влезем утре. Така, абсолютно, настоявайте, вашите колеги, всички. Доколкото разбрах утре това нещо, може би някой от кандидат-президентите, може би начало с вас също ще го имат като изискване. Абсолютно. Така да се да подлежи на гласуване. Абсолютно. След това, дай Боже, ние нямаме нищо против. Аз както ви казвам. А никой няма нищо против. Ще се видим утре сутринта. Освен това, който крие нещо. Ако някой крие нещо, той ще има против със сигурност. Добре, благодаря ви. Благодарим и ние. Очаквайте утре в студиото на Спортал целия ден. Всичко свършва с битката за БФС. Благодаря.